Това съм аз, господин Мистерия. Днеска ще ви покажа втория ми ваканционен клип. Както помните, първия ми ваканционен клип беше снет в Леголенд на една от атракциите. Този клип ще бъде разходката ми из селото в село Райово, което се намира в низините на планина Рила, най-високата в България. Честно казано, тук е хубаво и чистичко като въздух, само дето през сутрините и вечерите минават доста крави. Но нищо чудно, все пак това се случи. Сега ще ви покажем как протича нашата разходка. Като почваме от началната улица и началото, където беше заснето този клип, беше улицката, на която е пред къщата ни, а пък там, където сме в момента, е поне на няколко метра от къщата. Даже няма метри, а поне да кажем около половин километър. Даже не съм сигурен дали има толкова. С две думи да кажем около 100 метра. И ето виждате, това се нарича фургон. Ако не знаете какво е фургон, това е нещо като каравана, но малко по-широко. Но има голяма разлика от кемпера, понеже кемпера се задвижва на двигател. Фургона се тегли от друго превозно средство. Състои караваната, но караваната е по-малка и по-съвременна. Това са разклонените улици, които са стръмни, но ние днеска ще ползваме само асфалтираните, защото днеска доста валеше, да не си намокрим гумите. И както виждате, прясно насечени дърва по улиците. Там в далечината има кошчета за буклук, че така не само ние софиянците имаме такива. Тук навсякъде, където видите къщички, тук по стълбовете можете да видите по някое гнездо на връбчета или каквато и да е тази птица, понеже не ги знам. Щъркелите най-вече. Да, де щъркели. И също така в Райово, единствено в тази планина Рила, се намират черните щъркели, които са на изчезване. И естествено, ние в този клип ще ги видим. Сега смятам да спра на пауза клипа, за да не се изтощи цялата батерия, и ще ви покажа остатъка от клипа в по-нататъчна част от пътя. Ще ви я покажа там, като стигнем. Това, което чувате, е сладкия звук на кокошки петли. Кокошките са женските, петлите са мъжките, а при това кокошките снасят яйца, откъдето се появяват пиленцата. А от яйцата можеш да си изготвиш доста неща, ако кулинарстваш в кухнята или си готваш на някой ресторант. Това също е разклонена улица, но няма да бъдем по нея. Добре, айде горе по-слънце. Както виждате, там има доста хора с доста коли, внесени от София. Когато стигнем там, ще ви покажа остатъка от клипа. Ето хора, това е отбивката, за която ви казах, че ще продължим клипа. Поне видео отбивка, не че изтискала отбивка. Нарекох я видео отбивка, защото там и спряхме и продължихме клипа. А ги спираме и продължаваме, за да не хабим всичките си минути. Както виждате, тук въпреки че не са много хората като в София,
все пак са си голям брой хора като население. Но сега сме видели само една част от хората. Нали помните, когато ви обяснявах, че има и кокоски? Ето какво представлява. Май не го виждате съвсем точно, ама доколкото сте видели. Все пак камерата ми не е перфектна. Сега в момента минаваме по едно на отклоненията. Може да е стръмно, но е доста пряк път. Вижте тези сгради. Вижте ясното небе. И вижте как сестрата не може да кара. И вижте моята сестра, която е на път да се спъне, защото не знае как се карат ролери. Ако се чудите защо камерата ми се клати, не е защото бягам оплашено, а просто количката, която го снима, се тресе по дупките на този асфалт. А причината да е такъв асфалта е защото той не се поддържа така, както в София. Вижте какви машини ползват тук. И тук изобщо всякакви машинари може да видите в този клип. Нали виждате този завой? Ей там. Там ще продължим. Хора, ето я и видео отбивката, за която ви говорех. Сега нека продължим клипа си с завой от към гладкия път. Очевидно излязахме от стръмното, идва и нормалния път. Както виждате, това пак е от онези кофи за боклук, за които ви говорех, само да е по-счупена. И вижте онези птици. В далечината те са кокошки. Точно те са онези животни, които снасят яйца и за тях ви говорех. Показах ви ги отново, поради простата причина, че в първия път, като ви показвах кокошки, не се видя много добре на обективът. Нали виждате онова ремарке, което е до магазина? Там е следващата ни точка, където ще продължим клипът. Виждате ли тази огромна сграда? Това е селското училище. А пък сградата срещу нея е магазинчето, където щях да ви покажа. И точно там ще продължим клипа. Ето, почитатели, пристигнахме до отбивката, за която ви говорих. Следващата отбивка е един зелен мост. И че ви изненадам с него. Кметство Райово. Нали виждате тази огромна сграда с знамето? Това е кметството на селото Райово. А това е зеления мост, за който ви говорех. По-забележителен отблизо. Ето, че ви приближват дигитално. И ето, това са мястото или трева, или вода. Приятели, ако виждате по тази далечина, има кафяв кон, който пасе. Конете са доста често срещани в селата и доста рядко в градовете. Освен ако не видите човек с каруца. Това че си ви се случи често. Ето коне. Ето още един кон. По-надолу още един. Да, ето още един, който е още по-надолу. Но стига толкова коне. Нека се нагледаме и на другите животни тук. Но смятам остатъка от гледането да ви е в другия клип. И това беше всичко от мен и до скоро.